Всяка жена се стреми да запази красотата и младостта на кожата си възможно най-дълго. Но уви, постоянният стрес, липсата на пълноценна почивка, неправилното хранене, лошата екология стават причина за загубата на еластичността и свежестта на кожата и преждевременното й повяхване. В забързаното ежедневие често нямаме достатъчно време да се грижим за себе си, да посещаваме козметични и спа процедури против стареене. Има и друг проблем – да намерим добър козметик. Това не е лесна задача. Най-често в търсенето на този квалифициран специалист се подлагаме на всякакви експерименти върху собствената ни кожа, както и губим ценно време. Дори и да имаме късмета да намерим добър специалист, често нямаме достатъчно време за редовни посещения в салона за красота. Business Process Technology разработи специално за вас идеалното решение на всички тези проблеми. Life Beauty ще стане ваш незаменим домашен помощник. Личен козметик, който ще осигури професионална грижа за кожата на лицето и шията и най-важното – в удобно за вас време и място. Life Beauty – това е уред за домашна козметология, който ще осигури професионален апаратен масаж в уюта на вашия дом. И всичко това ще ви отнеме не повече от 10 минути на ден. С Life Beauty вече може да забравите за грижите, които въздействат само на повърхностния слой на кожата. Благодарение на функциите RF лифтинг, фотодинамика и светотерапия, Life Beauty ще помогне задълго да запазите младостта на кожата си, да възстановите мускулната еластичност и даже ще активира по-бързото и ефективно проникване на активните компоненти на серумите и кремовете, което несъмнено ще засили тяхното въздействие. Под въздействието на светлинните вълни става временно отваряне на микропорите в епидермиса и защитните мембрани и благодарение на това се транспортират в дълбочина полезните активни съставки, нанесени върху повърхността на кожата. Ефектът на процедурата е видим след първия сеанс и кожата веднага става ревитализирана, стегната и сияйна. Светлината и фототерапията активизират регенеративните процеси в клетките, стимулират естественото производство на колаген, изравняват тена на кожата и възстановяват нейната еластичност, премахват токсините и се борят с бактериите. С помощта на свето и фототерапията клетките могат да бъдат презаредени, активирани, възстановени и подмладени. Функцията RF лифтинг изглажда бръчките, премахва втората брадичка, коригира овала на лицето, тонизира и възвръща стегнатостта и еластичността на кожата. Life Beauty има 5 интелигентни режима, благодарение на които може да обявите война на омразните бръчки и да върнете младостта на кожата си. Всичко необходимо е включено в комплекта. Life Beauty елиминира токсините, стимулира мускулния тонус, възстановява плътността и еластичността на кожата, възстановява в дълбочина водно-енергийния клетъчен баланс, подобрява клетъчната регенерация, повишава клетъчния метаболизъм и лимфотока, изглажда мимическите бръчки на челото и носа, около очите и устните, активизира производството на колаген и еластин, премахва спазмите на лицевите мускули. Устройството има 4 степени на интензивност и 5 режима с различна дълбочина на проникване. Цветът не е нищо друго, освен електромагнитна вълна с определена дължина. Синият цвят има една дължина, жълтият друга, а червеният трета. Затова те влияят на организма по различни начини. Комбинираният режим е за нормална кожа. Синята светлина въздейства на горния слой на кожата, епидермиса. Има антибактериални, противовъзпалителни и успокояващи свойства. Този режим е особено ефективен при акне. Той се бори с пропиони бактериум акнес и е ефективна алтернатива за хора, резистентни на други лечения и антибиотици. Също така режимът с синя светлина на устройството е подходящ за предотвратяване на бъдещи огнища на обриви и бактериални кожни инфекции.
Синята светлина осигурява антибактерицидните преимущества на слънчевата светлина, но без увреждащите UV лъчи. Жълтата светлина прониква по-дълбоко в кожата. Тя стимулира лимфния дренаж и кръвообращението. Този режим се използва за грижа при мазна и комбинирана кожа с големи пори. Има антисептично, противовъзпалително и противогъбично действие. Обогатява кожата с кислород и подобрява тена. Идеално се грижи за подпухнала и оточна кожа, при проблеми с тъмни кръгове и турбички под очите. Режимът с жълта светлина има отличен антистрес ефект върху кожата и се използва при лимфен застой и тъканна хипоксия. Червената светлина прониква най-дълбоко, до дермата до 10 мм. Тя засилва кръвообращението, като по този начин стимулира фибропластите и производството на колаген. Има успокояващ ефект върху кожата, стяга порите, повишава нивото на естествената хидратация, като по този начин спомага за задържането на влагата в дълбоките слоеве на кожата. Кожата става жизнена, хидратирана и кадифена, със сияен блясък. Това е най-добрият режим за зряла кожа, нуждаеща се от повдигане и стягане. Мигащият режим осигурява най-дълбокото проникване на козметичните средства в слоевете на кожата. Чрез мобилното приложение Web Wellness избирате желаните програми за RF Lifting, Anti-Age, лимфодренаж и за отделните зони на лицето. Освен вградените програми, може да изтеглите чрез Bluetooth специално разработените 100 програми за специфична грижа или да запишете автокомплекс въз основа на направения тест с Life Expert. Поради малките си размери и тегло, може да го носите навсякъде. Запазете младостта си! Започнете да използвате Life Beauty технологиите още днес!